Gledam ja, taja opozicija seže, zbi se, iska da me njama, честно ли е за кураж в парламента сипвам си уиски казвам си искат да ме махат ама дъцки има ли в менюто ми моста оставка нема да мине тази подигравка нашите партньори ни обещаха който с ни гепи да ни подкрепи на половина парите ни като тяло ни пред закапа, ама тремени. Има ли в менюто ми вовсе оставка? Нема да мине тази подигравка. Нашите партньори ни обещаха, който си гепи да ни подкрепи на половина пари.